Здравейте всички, аз съм Скюзиге. Днес ще играем Shadow Fight епизод 1. Говоря като педерас игри. Извинете. Това е Shadow Fight, не искам да гледам клипчето, извинявам се за тя, който исках да гледат клипчето и да. Ще играем Shadow Fight 2. И да. Почваме. Shadow Fight 2. Чакаме заради това. Така, върнах се. Ето тук трябва първо да потренираме. Аз го направих тренировката. Директно отиваме към битка. Кенжи. Добре, айде. Аре на морето. Аре, Кенжи. Аре, Кенжи. Али. Али. Хаха. Охма. Охма. Ох. Али. Ау, не. Аз не мога да тая. Вау. Ух. Дай шут. Аз не натискам правилно копчето. Шут. Удар. Yes. Yes. Втори рунд. Сега тук трябва да го бия. И печеля. Абе ти. Сакаш да те разчеквам ли? Па ще разчек. Ох, Кенжи. Може да не съм добър на Shadow Fight, но аз не съм играл Shadow Fight от много време. Али. Копале. Yes, бих. Yes. Бихме, дами и господа. Това. Втори рунд. Не. Помощ. Взех помощ. Добре. Така. Линксеринио. Бос ли? Срещу бос? Чак сега. Това не е бос, бе. То просто ми ги предлага така. Да, ето. Не трябва да ги побеждаваме. Шут! Удар! Опа! Удар! Айде на морето! Охма, кучко! Сакаш да ти... Искаш кура? Искаш кура? Победихте! Втори рунд, мада, и после гащите ти падат. Гащите ти, само женските ръкници, бат. Така се прави. Аз ръкници гледай как ги правят тя. Охма, Али. Охма. Нали ще риташ мало? Мен ли ще риташ ти, ма? Мен ли, ма? Айде, бих го! Аре, бе, маняци, оле, всичките маняци, оле! Вижте, копеле. Еттен херо ребъл. Май. Това е такова. Просто се бие. За пари, монеки. За пари. Стан се по-добър в тази игра. Топа, ти си някакъв педерас, бе. Али. Що правиш толкова демидж, бе? Що, бе?
Що те питам, бе? Що те питам, бе? Вземи го, баце. Ох. Вижте. Не ми идеш кура. Извинете. Удар! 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 Али! Стан хореше, брат. Ох. Ох, ох, ох. Леко, леко, леко. Леко. Леко, че стан хореше. Не ме кара да откачам. Повярвай, не искаш да откачам. Айде! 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 Победа! Ето тук ще игра. Да ви е гадно. Не, шегувам се. Аз дори не чета тия комикаци. Оръжие. В тренировки. Какво? Оу. Ето какво значи. Шоу. Пак ще се бием. Идте така. Али, кучка, кучка, кръчка, кръчка. Ох, кръчката. Кръчка. Кръчка. Ох, кучко. Я муя. Ох, леко, леко, че то ще става шегу. Ама ти нещо много си позволяваш, а? Ти знаеш, че стана хорешо. Не! Отървах се! Бе, финален. Раунд 2. Ако ме победи, правят един финален. Значи и този път трябва да победа. Иначе ще направят финал. Така. Ох, вземи тази смешка. Вземи то крак. Вземи го, виж какъв е мързлив. Вземи го, глапни да ти ареса. Така. Пак те бих. Бихте. Минал епизод де клипа свърши внезапно. Опа. Пак това. Файт. Честър. Честериньо. Това е момичене. Да се казва Честър. Малика, налагам. Мали. Това е много лесно, бе. Мали. Фокът ме удари един път. Тя не е нищо. Много ме кефи тази игра. Сигурно ще има поредица. Окма. Али. Я вземи. Вземи то. Паднаха ми оръжията заради това кучко. Добре, защо кога трябва да победа губа? Супер, добре. Сърце също става.
Али, това беше гадно. Браво, е. О, не, сега правим финал. Тук който победи сега. Сега тук който победи. Брат за брат! Сварих и оръжието. Уау, това беше яко. Ох, малко, кучко. Защо те взимат по толкова деми час, не? Аресали ти? Аресали ти, ма? Ох, ма. Как си го позволяваш? Кучко мръсна. Атака. Един удар ми е. Айде! Време, че това ми е за този епизод. Благодаря, че ме гледахте, харесате. Абонирайте за мен. Аз Хаджуге. И бяхте моите фенове. Благодаря, че ме гледахте. Дано да сте ме фенове. Вече гледахте това видео.